и тя е главно ориентирана като системен менеджер на компютъра. Аз съм 12 клас, да, Христо Топалов, госпожата каза вече. Тя ми е ръководителя и учител по информационни технологии. Разработена е за училищата най-вече, за по-лесно и удобно въвеждане на имплементация, т.е. графици, там контролни и общо за такива работи. Точно виж какво е от стила на този просто и такива работи. Сложена е защита за сега, само като влизане в самата програма, значи по-нататък. Използвал съм ги с цел да мога да се подготвя на новите студенти, да му намогат на технологиите, с цел да е около приложението, какво използваме и по-лесно достъпно за всички. Кратко описание на проекта. Приложението е наречено за малък компютърен сервиз, служи за администриране на купуването, оценяването и продаването продукти. Целева група, идеи сега може. Это нищо няма да се стане там.